хора, аз съм от Ронски, днес играем Майнкрафт, нали? Да. Да, Майнкрафт Survival с маунт и ние си направихме някакви материали. Изкопахме дърво, убихме овце и... Каквото и бе? Нещо хубаво. Еми... Да, почваме. Той ще бъде... Очаквайте. Той ще бъде една нова поредичка. Лайкнете клипа, ако искате още. О. И да. И всяко ще правим. Да семена. Мисля ли тук някъде да не бъде къщата? И много малко място. Не ще разширим? Идей да намерим какво ще направим. Окей. Това. Чакай. Ох! Айде, за време да го изкопвам. Чрез дървата трябва да не се бързо. Ех, лъбъм. Ти. Не, само едно остана. Вие Можеш ли да го изкопаш? да ще ви... What? Как падна? Що изкопа? Колко време ще мине? То скрип целия ще бъде купание на дърво. Ако ти купаеш с ръчичка. Ей, изкопахме го. О, трябва да открием храна. Откъде ли? От никъде? Намерих си го. Добре. Искаш ли? Да, идем. 2, 4. Какво пише червено в чата, бе? Но, върхиш фитанка. Добре, ако искаш да открием такова място за купаене. Да, за къща. Остана, бе. Това върху. Ако го чух, сега го следваш телепорт. Остана, бе. What? Що автоматично се цъкна? Не видя. Окей. Чупир. Село. Ми парец. Кокошка. Я дай да ви. Значи, Да, има. сега ни вълна. Овца такова. Има периодично. Не мога да го покажа. Много е вече. Зомби! Къде си? Зомби! Къде? Къде ще? Или зомби? Не, тръгнал. Взех вълна. Вау, само една вълна ми трябва и ще имаме 2 легла. Идвам. Не, то слиза. Като падам, ще е падам. Лошо бе ги зомби. Да. Помощ, дърви да ми нещо е докато ще стигам. Вау, чакай. Почти умря. Убих го. Къде си? На някакво дърво, някаква маймуна. Чакай, няма ли? Да. Това маймуната гони. Айде. Това маймуна. Гласове спечели един... What? Толкова много. Много е тъмно. Тук има огради, може да ги използваме. Айде
Да таковаме. Да тръгнем на път за... Аз съм умрял от глад по бягането. Не искам да съдя с този скелет. Но искам с този. Къща. О, кошка. Да, къща. И е ресното. Добре. Ама много дълго. Има Дай ми господа да знаете, в този сервер има китове. Обаче ние нарочно си взехме. Защото някакъв начин да имам двойни. Малко ще е глупаво да запушиш клип с демоните. Да. Аз открих някаква... точно тук е бе. Елате. Иде скелет, иде скелет! Ако искаш да ме телепортни. Не ме ви. Елате. Чакай, маунт. Готово. Чакай, ама те ще телепортни. Добре. Помощ! Добре. Ела да убием скелета. Не знам. Какво правя? Етично не познавам. Това дали ще И аз този го видя. Да изкопаме ли тая ограда? Може да не потрябва за кладинка. Окей. Ела. Ще пребия скелет с дървена лебрадва. Уау, чакай, трябва да се прави FPS. 10. Леко ми лаги. Ще го направя на едно. Пребили? Да. Езе! Ценилца. Търсил ще, защото ни трябва само една... не може да се направим лего вече. Ама ще трябва всички да... Да. И... Шкелет има тук. Искам да намерим желязо, да ги пробвам. Опа! За желязо. Там видях лодки. Да, знам, аз ги видях по пътя. Ама да се щупя, вземи айтемите, за да мога да... Как ще издъгаме? Ако можеш ли вземи лодката направо? Чакай да си хвърля мечка, за да чупя тези лодки. Да, чичка. Удари го с дървена бърничка и то бръмна. Какво стана? Намерих място, където мога да си построим къща. Там, където... Някой се телепортира и ме удари. Лошо. Човек много се телепортира и ме удари. Добре, телепортни ма, ако още тука. Може? Не мога в битка. Тази битка. Къде е този? Това да не бъде пак. Ти ще. Нека дойде и ме удари. Нали се. Нали се ли? Чакай, ще кажа кой беше. Just fun. Just fun. Аз ще тръгна да копая за такова. Аз ще ходя на лук. Чакай, да се сетна хубаво. Видях някой? Това съм аз. Окей. Но не се появил никъде ме удари. Внимай да не стане от тебе. Обаче с каквото да го. Чакай, телепортира се до стария ми хубаво. Окей. С каквото да го може? Ми сърчичка. Някакъв... какво е? Аз копая камък, ще направя печка, ще си пека храната. Вземи камък. Ще си пека храната. Ще се запазим кажи, когато ти потрябва. Аз стоим на лъв.
Защото ми трябва спешно храна. Ама не видя какво да убия. Сигурно сме направили на изи. Не, да го направят на нормал. Да го направят на нормал, наистина. Опа, не искам си не види хора. Я да се отскакове. Като си изпечем храната, ще О, вече отпечем. съм се пуснал звука на Майнкрафт ли бе? Не го пускай, ще бъде ужасно. Леко така. Да. Аз намерих къщи. Интересно. Прогеймър какво име. О, Всички да, така трябваше да имам типили. да се преборят с едно зомби. Всички се кръщават the best, the prota, the best pro in the world, а не могат да се преборят с едно зомби. И знаеш, че аз не си седнах home. Колко аз тук съм, аз съм тук и още копам. Добре. И тук си. Аз намерих пещера. Окей. Ела. Чакай, това не е пещера, това е място с вода. Може пак ще взема малко камък. Аз имам самай. Аз ще взема за да си направя един меч. Яко, може да правя така? О. А мога да ти казвам, появява се изведнъж и изведнъж изчезва. Беше малко гадно. Ама гъ, ако знаеш какво направих. Какво направи? Да не си паднах в пещера. Скелет. Направих каквото и. Пукаме. Направих. Това беше много бързо. Праси! Праси, праси. Ще го вия брат ми да даде повече храна. Праси! Ой! Сериозно ли? Това ли си? Да, пържува. Колко време потърсих това праси? Кой има да... О, Ендерман. Не, аз правих някакво сте с работа. Да. Той намерих праси. Да, нещо. Някак си иска да... няма да ти май първо. Аз пистол. О, тук ми иска да... тук е едното място според мен. Има си пясък. Може да се Да, да пещера при вода. Ох, What? това е толкова малка пещера за да държим. Кошка. Да, даде ми храна. А къде е крачинга, бе? Ето го. Ще трябва да се такова. Спайдър! О, спайдър! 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 Що да правя, бе? Нищо, да. Ще направя често да се разтоварна. Кошко, погледни ме. Погледни ме. Не гледай. Добре, скарите и други заведенци. What? Защо ми се? Спайдър и прасе не го място. Това прасе не беше лошо. Даде ми 3 пържоли, вече имаме 4. Мога да Мога да си... използвам се меча, за да изпека едно месо от заек. Сериозно ли? Въглища. Имаш ли въглища? Намерих. Окей, бро. Значи това камък наистина ще трябва да ми послужи. Защото бяха точно при лава. Няма да дойде някое чудовище. What the fuck? Това да дойде някое чудовище. Имаме само 2. Намерих крафтинг тейбъл. Ние си имаме Той е летящ. летящ. Да. Странно. Опа. Не става. Почна направя. What? Защото What? взема пържоли. Да. Аз ще направя една магийка с леглото. Ох, то са...
Има тук много дърво. Да взема. Остави се, бе! Остави. What the? Чакай. Колко е там клипа? Колко... Къде пише, бе? Не, аз не. Вау, 15 минути. Ще спирам клипа. И... Да, това беше всичко от нас. Лайкнете клипа. Абонирайте се. Чакай, давай. Добре, ще изчакаме момент. Добре, аз написах тъпа маунт. Тъпа е. Ома, къде. Но да работвай. Разгиле. Къде може? Това беше всичко от нас. Надявам се да ви е харесал. Лайкнете, коментирайте. Приема се лошо. И се съднете.